Студенти от Европа и от САЩ се обучават на терен в Националния археологически резерват Делтум Дебълт, край едноименното село с хилядолетна история в община Средец. Инициативата е на фондация Балканско наследство, която сама е потърсила връзка с Делтум заради възможностите, които предоставя базата. Ние сме неправителствена организация, която се занимава с опазване на културно наследство от 2008 година насам. Една от нашите програми е организиране на международни школи по археология и консервация на археологически материали. Тук в Дебълт се намираме за втората част от нашата школа. Първата се проведе в Созопол на обект Месарите. Две седмици студенти от Съединените американски щати имаха възможност да копаят античен обект от територията на Аполония Понтика. А втората част се състои от школа по биоархеология, която се занимава с анализ и обработка на човешки костен материал. Като този материал отново е от Аполония Понтика. Идеята е да се направи цялостно изследване на археологическия материал от колонията. А тук в Дебълт с това се занимава? Да, тук в Дебълт имаме сутрин лекции по антропология и биология и следобед практическа част в лабораторията, където се измерват костните останки, правят се анализи, определя се дали има някакви патологии. Като идеята да бъде това един интензивен курс, който да бъде въведение в антропологията. Колко души в момента се обучават тук? В момента имаме 15 студенти, повечето са от Съединените американски щати. Университета в Айдахо има голяма група, която е дошла с тяхната преподавателка доктор Кейт Копан. И отделно от Украина една адвокатка за човешки права, която има интерес към чисто професионален към нашата школа. Причината да сме гости в Дебълт, в археологическата база, е прекрасната материална база, която имат, която осигурява условия за лабораторна работа и съответно пространство за анализите. Здравейте, аз съм Кейт Копан и съм преподавател в университета в Айдахо. Тук сме по програма за обучение на студенти. В първата част от обучението ги заведохме на разкопки в Созопол, за да се научат на правилна методика при проучването на терен. А вече за втората част те се запознаха с обекта Делтум Дебълт, защото той е римски обект, който има много общо с Аполония Понтика. В момента студентите се обучават да правят цялостен анализ на костните останки. Започва се с това колко добре е съхранен скелетът, след което се определя биологичен пол, възраст, на която е починал, дали са деца, юноши или взряла възраст, и това цялото нещо се документира. Всъщност тази година с Фондация Балканско наследство стартираме тези школи, които са по антропология и консервация и реставрация на керамика с студенти от целия свят, защото нямаме само от Америка, но това са хора, които желаят да се обучават в тези летни школи, и базата е домакин на тези летни школи. Това е началото на един договор, който стартира при нас с фондацията, и предполагам, че ще имаме добро сътрудничество за напред. Това, което виждам, че студентите са доволни, преподавателите също, и средата, която сме им осигурили, е добра. Началото стартира добре. От тук нататък си пожелаем успех във всичко. Две са в момента международните школи тук – по антропология и по консервация и реставрация. В тази лаборатория бъдещите антрополози се учат да извличат от човешката костна система информация за живота на хората, за тяхната диета, за техните болести и травми. Това е пример. На тила се вижда голяма фрактура, която обаче е започнала да зараства по загладените ръбове, т.е. този човек не е починал от тази травма, ами я е преживял. Просто това му е останало като белек. По зъбите какво можем да кажем? По зъбите може да се видят всякакви патологии, свързани с заболяванията на този човек. Кариесите са много често разпространени. Отделно, ако се правят биохимични анализи, на базата на стабилни изотопи могат да се проследят диетата на хората и също произхода им, откъде са дошли евентуално, ако не са местни. Този
Този дори не знам какъв е, но ми казвам, че е женски скелет. Трябва да го... Може ли да го правим? Кой искаш да видиш? Тогава не ще го скелета. Да, женски. Женски е, тук има едно роче. Мъжките скелети по принцип, тук отзад е, в тилната част, върху черепа има едно рокче, което е полово определящо. Но като цяло... И като го гледаме, е грацилен. Някой път имаш много грацилен череп, но таза въобще не е женски. Така да, че да, предпочитаме да. Тазовите кости. Но... Да, аз познам това от професор Чулаков. Който, с който съм работила на некропола в Силистра. Той много обичаше да каже, нали, сега искате ли да ви разкажа една приказка? И така започваше да разказва за патологии, за различни, различна информация изкарваше от костния материал, който ние разглеждахме. Но наистина се носи така доста информация в скелетната част на човека. В този случай тазобедрените кости какво подсказват? Тазобедрените кости са доста фрагментирани и липсват доста фрагменти, които са определящи за пола. Защото са ми разменили така. Но по някой от белезите отново се личи, че е женски скелет. Формата на този отвор, тази извивка тук, инцизура и шиялика. И да, не е най-добре запазеният таз, който съм виждала. Липсва кръстовата кост също така. Да. Сега проблема е, че тези погребения са в една доста агресивна среда, независимо, че в този случай не можем да говорим за особено агресивна, тъй като там, където са погребани, много е важно средата на пръста. Дали има окиси, защото те разграждат костната система и една част от информацията се унищожава от средата на погребане на мъртвия. Тези са по-добре запазените, като са избрани според това запазеност цялостно на скелета, някакви по-интересни патологии, които да служат за пример за студентите и съответно достатъчно материал, който пък да се научат как да подредят скелета в анатомичен порядък. Пак казвам, този не е най-добрия, но пък е с интересната травма. Ето този. Този има запазен гръбнак. Този... Така ли се казва? Да, това да, са всичките повечето прешлени. Не гръбнак. Да, там са другите, всъщност. Обратните прешлени. Почти цялостно представен от скелет. Този пясък, обаче, страх ме да го обърна, за да не се щупи. Този тук също се вижда някаква доста сериозна травма, отново с загладени ръбове, т.е. също е преживяна, не е това причина за смъртта. Тъй като за да може да почне да се възстановява коста, това означава, че трябва да мине определено време, т.е. този човек си е живял с нея. Може ли да се предположи от тази ваша работа в момента, до каква възраст са живеели хората, които, чието кости сте открили в некропола? Ами в некропола са открити кости от индивиди на най-различни възрасти. Има много детски погребения, има на подрастващи, има на хора в напреднала възраст, така че няма някакво възрастово обособяване да са само млади хора или само мъже или така нататък. Този некропол. Не, мисълта ми е, може ли да се предположи да речем, че средната възраст е била по-ниска, отколкото сега? Може, само че винаги е с оговорката, че това е една много непредставителна извадка, тъй като това, което достига до нас като скелетен материал, със сигурност не е цялото население. Тоест, ние не можем да говорим за броя на хора, общия брой, окончателния брой на популацията и съответно колко
до каква възраст е живяло. Освен това, всякакви събития като миграции, като военни конфликти и така нататък, те допълнително променят продължителността на живота. Наличието на такива травми, ако са достатъчно на брой, това не е проучено, може да са знак за някакъв продължителен конфликт. Съответно, хора, които са се сражавали, естествено загиват доста по-рано, отколкото иначе биха си живяли живота. Но иначе да, може да се определи възраст по скалята на материал, за това си има различни белези по различните кости. Студентите са настанени в самата база на Националния археологически резерват. Те ще останат тук до края на юли. Бъдещите учени, които се обучават тук, ще бъдат негласните посланици по света, които да представят и популяризират културното наследство на тази част от България.